Дръжте крадеца, ще видите кадри днес в рубриката ни Дръжте крадеца с лицата на едни вандали, които са чупили и в крайна сметка откраднали охранителни камери в града. Кадрите бяха публикувани от община Перник с информацията, че извършителите са установени и са задържани. Част от тях са непълнолетни, затова сме принудени да скрием лицата им и да спазим закона. Закона ги пази тях. Кои обаче все пак са тези момчета? Имат ли предишна история в криминалните хроники? Обичат да чупят ли или и други неща обичат? Василена Гръбчева ще включим сега, за да разберем подробностите. Васи, добро утро! Добро утро! Добро утро! Намираме се в оперативния център на община Перник. Може да видите зад мен камерите. Те са повече от 300 и са целия град. Тук всъщност се вижда и кражбата. Деянието, което е извършено, доколкото разбрах в събота, тук е главният секретар на общината, господин Жлябинков. Надявам се, не бъркам името. Кога разбрахте за кражбата? Тук сте видяли, предполагам. Добро утро първо. Да, във вчерашния ден тук в дежурния център имахме индикация, че въпросните две камери в подлеза при квартал Концян имат проблем. Веднага изпратихме нашия техник, който се занимава с камерите, който на място установи, че въпросните камери липсват. Върнахме, разбира се, записите и установихме, че на 14-ти в събота е извършен вандалски акт, именно срещу въпросните две камери. Веднага свалихме материала, подадохме го към полицията в града и веднага те реагираха. Още във вчерашния ден бяха установени въпросните лица, които са извършили вандалската проява. Вчера подавате сигнала, тук е господин Алексов от полицията в Перник. Вчера подаден сигнала и вчера са задържани двама от младежите, така ли? Да, така е. След подадения сигнал от община Перник и предприетите незабавни действия от страна служители на Първо районно, бяха задържани двама младежи на 16 и 20 годишна възраст. Наложена им е полицейска мярка за срок до 24 часа и е започнато досъдебно производство по член 194 алинея 1 от Наказателния кодекс. Процесуално-следствените действия в днешния ден продължават. Уведомена е прокуратурата и се надявам много бързо случая да приключи от наша страна. На камерите се вижда и трето лице, а то обаче не е подведено под отговорност, доколкото разбрах. С двамата младежи е имало и едно момиче, което обаче не е участвало на практика в кражбата на камерите, така че основно двамата младежи са извършители на това деяние. Искам да кажа... Познати ли са на полицията? Да, точно това исках да кажа, че те са познати на органите на полицията и с други подобни прояви. И в момента се проверяват за кражби, станали на територията на общината, други кражби. Така че работата с тях ще продължи изключително интензивно. Какви ще бъдат санкциите? Може би родителите на непълнолетното лице ще понесат такива? Започнато е досъдебно производство и законът предвижда до 8 години лишаване от свобода. Така че преценката ще бъде на прокуратурата дали непълнолетното лице може да носи наказателна отговорност. За другия, за 20 годишния, той естествено, че може да носи наказателна отговорност и наказанието е лишаване от свобода до 8 години. Всичко това предстои тепърва да се изяснява кой каква отговорност ще понесе, но със сигурност и двамата ще понесат своята отговорност за това, което са извършили. Кой ще плати за щетите? И тези камери могат ли да бъдат използвани за нещо? Защо биха били откраднати? Ами, не мога да кажа защо би биха откраднали, но мога да кажа, че това не е първата вандалска проява, която ние показваме по този начин. И разбира се, полицията реагира адекватно. Имали сме и други такива. Веднага е било реагирано, веднага са били установявани лицата. И в другите случаи, които ли сме показвали, са били непълнолетни лица. И в тези случаи родителите на тези непълнолетни лица са заплащали щетите, които са нанесени от въпросните лица. Така че няма нещо, което е направено, да не остане ненаказано и съответно щетите, които са нанесени на общинското имущество, да не бъдат възстановени в случая, когато са непълнолетни лицата от родителите, а за другото лице, разбира се, прокуратурата ще се произнесе какви ще бъдат санкциите към него и мога да кажа, че община Перник продължава да увеличава обхвата си на видеонаблюдение, което е, както и вие казахте, над 300 камери, за да можем още повече места, които са на територията на града, да бъдат обхванати от видеонаблюдението. И тук е момента да апелирам към нашите съграждани, именно да знаят, че всеки един подобен акт и една вандалска проява няма как да остава ненаказана. Винаги ще я показваме и винаги лицата, които го правят, ще бъдат санкционирани. И се надявам наистина да има така съзнание в нашите съграждани, защото ако ние не си пазим града, общинското имущество и това, което е направено за всички нас, няма кой друг да ни го пази и би следвало да се отнасяме към нещата много сериозно и да показваме наистина едно вече европейско поведение, което е присъщо за всички нас.
Тоест, всяка една проява ще бъде публикувана във вашата страница в социалната мрежа. Разбира се, както казах, това не е първата. Всички до тук сме ги публикували. За напред, ако има такива, ще продължаваме да ги публикуваме. Благодаря ви. Разбрахте, всяка една проява, за това внимавайте. Не рушете общинско имущество, защото всичко се вижда тук на камерите. И най-вече не си мислете, че като щупите камерата, сте изтрили записа, защото е тъпо. Да, очакваме и съобщение дали е платена в следващите седмици или месеци камерата, която е струшена от семействата на непълнолетните. За пълнолетния нещата са по-сериозни. Сега, можем сега да припомним темите. За какво да ще говорим днес?